Здравейте, приятели! Събота е и отново съм на път малко да се повозя с личния ми автомобил. В момента излизам от град Враца и тръгвам по Е79 посока Мездра. Още в самото начало намалям, ако се вижда от очилата, с които снимам, и двете платна на автомобилния път са фрезовани, а това фрезоване, приятели, е повече от месец и половина. Продължава с малки изключения, почти до отклонението за село Моравица, и така остана занемарено от пътната фирма, която правеше нещо по пътя. Т.е. фрезоваше. Ето, буквално намалям. На места са се образували неравности в фрезованите участъци, включително има и доста дупки, така че човек трябва да бъде изключително внимателен. Друг проблем е, че когато започва да вали, буквално фрезованите участъци се заблатяват и оставям настрани маркировката по осевата линия, че почти я няма или там, където я има, не се вижда. Буквално от това завиряване на вода във въпросните участъци, ама нищо не се вижда. Да не говорим за дупките, които ги има. Пълно безхаберие. Не знам до кога ще стоят така, но пак отново искам да ви кажа, това е повече от месец и половина. Ето вижте за какво става дума. В момента шофирам. Точно са 60 км. Ето огромна дупка. Огромни дупки. Ето тук по същия начин. Много големи дупки. Аз ги знам, понеже почти ежедневно пътувам във въпросния участък, но представете ли си за хора, които за първи път пътуват или пък не пътуват редовно. Ето тук в фрезованите участъци също големи дупки. Дълбоки дупки. Пълно безхаберие, приятели. Ужас. Затова направих това включване, за да ви го покажа. Друг проблем в участъка, освен многото дупки, неравности, въпросните фрезовани занемарени участъци в района, липсата или лошата маркировка. Друг проблем е, това е буйната растителност. Ето виждате отдясно в района на банкетите, отляво, около мантинелата, която разделя платната в двете посоки, посока Мездра и посока Враца. Избуяла висока растителност, акации. Ето виждате отдясно какво е положението, мантинелата буквално не се вижда. Така е целият участък. Голяма е трагедията. Заплащаме винетки, заплащаме данъци, но ефекта ето и тук огромна дупка. Човек, който тръгва да прави маневра, например цел изпреварване, и в един момент попада в тая огромна дупка и срязва гума. Ако пътувате във въпросния участък от Враца към Мездра и от Мездра към Враца, и в двете платна, докато шофирате, приятели, много внимавайте. Иначе времето е разкошно, слънчице, от далечината се виждат леки облачета. Да не беше лошата инфраструктура, щях да се наслаждавам изключително на пътуването и най-вече на самото шофиране, което с този автомобил, вече ви показах в едно видео, ми носи голямо удоволствие и релакс, докато го управлявам. Позволявам си още веднъж да го спомена, какво е да управляваш този стар мечок. Модел W210, произведен далечната 2000 година.
Ами, истинско удоволствие. Независимо, че е дизел и отзад един прозорец е леко отворен, аз не чувам от работата на двигателя никакъв шум. Буквално автомобила има поведение като на електрически. Това чувство идва също така от това, че автомобила с автоматична скоростна кутия и де факто това, което ми остава, газ и спирачка. Няма съединител. Обаче вози като лодка. Дори през неравностите, които минавам, то нищо не се усеща. Да, автомобила го усеща. Гумите, ходовата част. Но за пътуващите е действително истинско удоволствие. Между другото, няколко пъти други са ме карали, аз съм се возил отзад на задните седалки. Ами да ви кажа, приятели, там е още по-удобно за пътуване. Изключително широко и комфортно. Ето как плува големия стар кораб по българските, в кавички, хубави пътища. В момента наближавам отклонението за град Мездра, обаче ние продължаваме напред по новоизграденото трасе на Е79 в посока Ботевград. Знаете, ремонта не е приключил. Участъкът е частично изграден. Остават най-трудните участъци за работа. Понеже пътувам често в посока град София, виждам, че ежедневно, включително и в почивните дни, в въпросните участъци се работи. Ето огромна дупка точно на носевата линия в новоизградения участък. Това е в района на моста върху река Искър. Така че бъдете много внимателни. Приятели, защо правя видеа? Защо направих канал в YouTube? Ами правя видеа, защото според мен има много неща, които мога да разкажа, мога да покажа много неща. И всичкото това, което давам, да бъде полезно за хората от всякакво естество. То затова името на канала е Живот без филтър. Снимам най-различни неща, най-различни хакове. Ще имам видеа, в които ще ви разказвам за много интересни истории от моя живот. Защото, вярвайте ми, всичко съм видял за тия 57 години. И много добри неща, и много лоши неща. Но винаги това, което съм правил, съм се стремял да помагам на хората и да бъда полезен за хората. Много пъти съм се замислял, а пък и роднините са ми оказвали, че съм човек, който последен мисли за себе си. Свърших работата, за която бях тръгнал в едно от близките села по дефилето, в близост до град Мездра, и сега пътувам обратно към град Враца. Отново съм по новоизграденото трасе на Е79, малко преди отклонението на село Дърманци. Та бях започнал да разказвам на тема автомобили и ще ви разкажа за една случка, която ми се случи миналата седмица при едно от моите пътувания в град София с личния ми автомобил. Винаги паркирам на места и оставям без значение къде е в центъра, в не чак толкова централните части на София, автомобила в съответните зони. Зелена, синя или пък платени, охраняеми, неохраняеми паркинги. Бях оставил автомобила в синя зона, която я бях заплатил за 2 часа.
Приятели, искам да ви покажа, ето тук отпред на таблото на автомобила съм написал и съм оставил телефонния си мобилен номер, така че каквото и да има, всеки отвън може да го погледне и да ми се обади. Да свършам аз работа, отивам при автомобила, но винаги преди да потегля, съветвам ви да го правите, винаги извършвам визуален оглед на състоянието на гумите, на купето на автомобила и тогава потеглям. И за голямо мое очудване видях, че от лявата част на задната броня на 3 места беше ударена и спукана. Хубавото беше, че бронята е здраво захваната и нямаше никакво провисване. Никой не ме беше потърсил, той, който го е направил, предполагам при някаква маневра да паркира. Така си е тръгнал и е напуснал. Никога аз не бих си позволил това нещо да го направя. Не ми се е случвало, но ако се случи, в крайен случай ще прозвоня на 112, ще уведома, че има дори и лек инцидент и че съм на място и чакам собственика, ако е автомобил, ще го изчакам докато дойде. Хванаме много яд. Не съм се обаждал. Не съм подавал сигнал. В крайна сметка си казах, здраве да е, бронята си е на мястото, ще се хвана в ръце и това нещо ще го направя. Прибрах се в къщи, приятели, и на следващия ден реших сам да се опитам да си поправя бронята. И имам едно инструментче, което се правят много добри заварки, непрофесионални, на пластмасови елементи, с различни по вид телчици и с различни размери. Между другото, направих много финни заварки на 3-те части от бронята, които бяха счупени, и хубавото, че парчетата си бяха на място, нямаше изгубени парченца. Заварих елементите с съглошлайф, изрязах стърчащите телчици и веднага с подходящ кит за пластмаса китнах въпросните места. Какво ми предстои? Предстои ми идната седмица в един хубав слънчев ден да грундирам и със спрей, с подходящия номер на боята за моя автомобил, да боядисам въпросните части от бронята и съответно след това да ги лакирам. Дали ще се получи, дали ще стане, ами мога да ви кажа, че и на други малки участъци от автомобила, пак в резултат на такива дребни инциденти, в които съм намирал колата, съм го правил това нещо, не и върху броня, между другото. Това ми е първия експеримент върху броня и се е получавало много добре. Боята вече е направена по номера на автомобила, закупил съм лака, взел съм си спрей за преливане и предполагам, че ще се получи добре. Между другото, не съм правил видео, ето виждате в посока Враца, малко преди Моравица, по същия начин в участъка има много сериозни неравности и мога да кажа огромни дупки. Затова направих това прекъсване. Ето тук по същия начин. Не говоря за момент, защото ето тук, след отбивката на излизане от Моравица, ето виждате, приятели, по същия начин има неравности, тук имаше дупки, но за момента това, както го виждаме, студен асфалт, са напълнени.
Неволят учи. Така през годините съм свикнал всичко да си правя сам. Няма ненаучен човек. С четене, с бутане, с лутане, но трябва да има и голямо желание. И с труд всичко се постига. Много неща съм правил и предполагам и че с бройната ще се справя. Добре. Крайна сметка, това е автомобил. Това са ламарини, това е желязо. Поправя се. Дори и да се счупи, не е проблем. Това, което трудно се поправя, приятели, и което е най-ценно, няма нищо по-ценно от човешкия живот. Затова, докато шофирате, бъдете много внимателни, спазвайте правилата, защото за там, където сте тръгнали, а са тръгнали и много други хора, всеки иска да пристигне жив и здрав. Така че, бъдете живи и здрави, обичайте се, живота е любов, живейте го на пълни обороти и както в едно мое кратко видео съм казвал, имам един кумир, сър Ричард Брансън, от който съм чел всичките му издадени на български език книги. Той казва: никога не се предавайте, продължавайте напред, колкото да е трудно ще го направите и майната му не се отказвайте. Това беше от мен, приятели, от това кратко пътуване, в което ви разказах някои интересни неща, показах ви състоянието на пътната настилка между Мораца и Мездра в двете посоки. Пожелавам ви хубав уикенд. Още веднъж бъдете живи и здрави. Ако ви харесва видеото, което съм направил, ударете по един лайк. А пък ако ви харесват и допадат видеята, които правя в канала, абонирайте се. Довиждане!